Хайде, като се ресетни, обръщаме на това. Хайде, готови ли? Готови ли сте? Huge damage. Тръгвам. Тръгнал съм вече. Тука съм. Никъде си. Няма. Смалени са. На майка ти путката. Аз ще клина съм първи. Да знаеш. Ими аз чакам. Е, ме свали ма долу. Ма те честове са ги направили доста повече да се поздравят преди ведено. Според мен са направили същите, които бяха там едно време. Смисъл, въртяха и ги върнаха също. Аз нещо... не знам колко ма точат, аз съм с 7 тройки и не знам как ма точат толкова много. Червен отзад, о, група! Викито, умре ли там? Внимавайте, не са събивайте, бе! Ай, сега с малко! Ай, локът, стай с нъкса сега! Ай, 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 умре още малко, замразил се. Хилъра умря, умря хилъра! Тук съм грутнал, съм грутнал, съм ги! Не съм грутнал, майка му, дай ба! 7 секунди има стън, 7 секунди има стън! 7 секунди имам стън тука! Бягат вече. Бягат. О! Стонах го! Падна от мобът! Убивай го ми так! Падна тука! Отрязах го. Ай, това другия идва и той отзаде! Май, някъде го видях там. Не мога да падна от мобът! Абе, Дивко, файн! Дорман, ти си си че... Идва още цяла група. Падна от мобът! Идва още една група. Още една група идва отгоре, не си бият отгоре! Отдати, тия са намерих с 8 тройките, който си помня, там Митко и това, Токио Бера, тия са... Не са Токио Бера. Залнаха отвънка от честа. Събрете се. Пазете труповете, сменям на дигани и ще ги дигам хората, ама много голям паника, пичове. Не сме, аз ама, каква паника? Паника, аз ковах през цялото време, каква паника? Отвънка съм е от сега? Честа, отвънкашната страна. Ето така се, тук отдолу. От е тук отдолу е. Те е такаваш мобит. Излизаме ли отвънка? Давайте. То идва един маунтнат на Еленче. Вънка ли излизаме? Къде да попрейме? Аз и той пада. Е, за то. Айде с маунтвите. Две минути, бати тъпотият. Добре, дела, да ги пазим ти отвънка, бе. Бринга, защото две минути трябва да взим мафа кайлата и е тук на бринга. Айде, моба, с път да ма бият, бе. Аз направо се суисайд на някой ми вземи стабл. Не бе, как е бе? Не ще се суисайдваш. Две минути ще чакам и чак толкова. Имаха мрака си тия. И не знам кой имаха вате. Ама ресетнете мобите. Драфнете се от мобите. А не, аз ти казвам, кой имат в момента тия червените, които са вътре на честа. Те са 4 има в момента тия пацани. Идва да нарежа. Един е свален. Токио бия. Токио не сме свършили. Не са... Абе, не отивайте на мобите, защото те моби... Никой са... не е на мобите, бе. Ми гледам, че постоянно някакви следили са тук. Те летат по лошите. Еми, и... те са на земята и идват между другото лошите. Идват... Те са оверчарден, бе. Стакове тия, кой го пак. Споко, споко, споко. Кой ги събра му тази, събра ги, тъп си ги! Демиджа, демиджа, демиджа! Няма кой ги би. Добре ги намадахте. Добре. Кой? Още идват обаче някакви. Вижте го той, карвинга, карвинга. Карвинга умира. Ай! Умря. Айде! Няха ли? Нахте пазите отзаде. Тук са четирима още, тук са четирима. Върни са, върни са, върни са, върни са, върни са. Газни, нямаш ли слад, бе, бате? Къде е тоя стоп, бе? Ще се побъркам на... Принцип, тук нататък, ако видя такъв бол, директно кик. Добре, колко убихме? Те не могат да влезе. Колко могат да влезе? Няма демидж, бата да ги убих. Как няма демидж? Аз убих 5 човека. Той вика няма демидж. Еми няма. Не, тук нямаш и хора. Ти като ги фана тримата, нямаш кой да ги бие. Само те бяха назад, бе. Нямаш кой да ги бие. Аз и Вайли ги пирснах. Там с Малик ги пирснах и така. Нямаш кой повече да ги удари.